сме с първи епизод как да си инсталираме League of Legends. Влизате във вашия браузър, аз съм с Google Chrome и влизате в Google и пишете League of Legends и кликате Enter. Влизате тук в този сайт и тук пише най-различни работи. Ето на новия герой Kindred и цъкате на Play Now. Мисля, че там беше. Да, и то тук ще излезе. Цъкате ето тук Download Game и си теглите играта. Пишете откъде сте. Аз съм в България, разбира се. И като си изтеглите тук, може да затворите този сайт. Също така може ето този, но след малко като се инсталира. Аз ще се го направя ето така. За изтегляне. Ще изчакам да се изтегли. И като се изтегли, просто си го изкарвате или направо си го натискате там. Аз искам да си го изкарам. Сега цъкате два пъти на него. Run. И изчаквате. Next. Цъкате това. Понеже аз вече имам, мисля, че. Remove. Цъкате на Yes, ако ви излезе. И изчаквате. Ще ви е по-различно, но според мен всеки знае как се инсталира. Сега, понеже ще зарежда, ще сложа на пауза и като зареди ще се върна. Върнах се, то стана малко объркване, тук нещо се бърна, но ето как трябва да стане. Искате на Run, на Next, давате Ayakeft, тук цъкате напред, избирате с къде да се инсталира. Да, е тук на Shotgun, аз не искам на старт менюто и Install. Това също трябва да го ръднете, да ви стане. Цъкате на Yes и чакате ето да ви зареди. Батерията скоро ще му падне, трябва да си включа с зарядното. Да, на лаптоп съм. Така. И сега би трябвало. Да, его. Инсталира се. Другото, ето е самата игра. Цъкате на Yes, за да продължи инсталацията на лигата. Да, сложил съм си ето на Riven. Мене ма кефи доста. Чакайте. Да спусна лаптопа. Включя го и всичко е готово. Да, ще си включа и лаунч лигата. Да ми я лаунчне. И ето едното. Аз него ще го прибера в бонус. Добре, значи не може. Ще си го прибера в покани. Ето е лигата. Аз я имам прекачена, но ще се сложа в папката. И сега ще изчакам да зареди, разбира се. Знам, че този клип няма много да помогне на някой. Цъкате на това. Пак на това. И чакам да зареди сега. Ето ги тази седмица героите, които са безплатни. Виктор. Не бие много демидж. Ви. Тя е доста силна. И има също кръв много. Бие доста. Велкъс, той е малко по-слаб герой, като го гледам. Дефенса и атаката. Шако, аз изиграх една игра, доста е силен. Райс не, Нами не, Малфайт е доста здрав. Джинкс също е доста добра, много демидж бие, но малко кръв. И Корки, разбира се, той е малко труден за игра и Блицкранк.
точно това са. Добре. Мисля да спра клипа на пауза, докато зареди, понеже доста време стана. 5 минути вече. И така. Добре. Само ще спра на пауза и като зареди включвам. До виждане. Стана на 15%, юпи! Стана на 30%, Добре, хора, на мен много бързо не ме зарежда. Ще ви кажа, като зареди, просто тук има едно лаунч, натискате го и ви лаунчва играта. Натискате на play, натискате на co-op с басабот или на PvP-то, зависи колко сте добри. И там ще ви даде какви сте, мастер или про ли сте, какво сте, да си напишете никнейм, снимка да сложите и натискате тук и натискате соло и тук ще ви излезе едно акет, натискате него и просто ще разберете сами. Това беше от мене. Чао!